Египет – страна на митове и легенди, ориенталска романтика и история. Кой не е чувал за пирамидите, сфинксът, храмовете, Нил и Червено море? Туризмът в тази страна сякаш е разделен на две – тези, които отиват да разгледат историческите забележителности и тези, които отиват да си случат преживяването, наречено подводно сафари в Червено море. Името му е такова заради едни бактерии, които цъфтят в червен цвят. Има и друга теория. Водите му са обагрени така заради планините наблизо, богати на червени минерали. Иначе е кристално чисто и кораловият пясък се вижда на 15-25 метра дълбочина. Египет е една от най-достъпните дестинации за такива сафарита, защото е близо и сравнително евтино. Времето е хубаво, дори в най-студения период температурата на въздуха е около 20-25 градуса, а тази на морската вода не пада под 20 градуса. Идеално за гмуркане. Операторът на нашето предаване Ивайло Станев е запален гмуркач и дългогодишен изследовател на морските дъна по света и у нас. Затова е и дошъл в Хургада, за да види отблизо поредното морско преживяване, а ние пък да го покажем на вас. Преди началото на всяко гмуркане се прави подробен инструктаж, брифинг, от който става ясна локацията, подводни течения, рифове и с какво може да се сблъскаме под водата, така че дисциплина трябва да има и строгият режим трябва да се спазва. Екипирането започва. Всички, които ще се гмуркат, се разделят по двойки. Всеки трябва да има водолазен партньор, така нареченият бъди, с който взаимно си помага за слагането и проверката на екипировката. Водачът на групата пък винаги можем да познаем по двата различни на цвят плавника. Светът под повърхността е пълен с животи и цветове, загадъчен и неудържимо привлекателен. Цялото преживяване носи такова удоволствие, което трудно може да се опише с думи. Всяко гмуркане продължава между 45 и 70 минути, в зависимост от въздуха в бутилките и кой каква подготовка има. Превъзбудени от наситеното преживяване, е време всички да се връщат на кораба.
Всеки водолаз знае колко е гладен човек след гмуркане, затова обилна закуска очаква всички морски изследователи. Те получават и специални дневници, в които след всяко гмуркане попълват карта на тура. Нарича се логбук и е задължителен за всеки водолаз. Съдържа номера на дайва, времетраенето, дълбочината и така нататък. Това си е официален документ, в който се натрупват часовете под водата и съответно придобиването на умения и квалификации. Мястото на гмуркане може да е далеч, затова се пътува предимно през нощта, за да се избегне суматохата и за да се използва максимално времето за гмуркане през деня. Правят се по 4 гмуркания на ден. Първото е много рано сутринта, в 6 часа. Половин час по-рано обаче всички се събират за брифинг. Заради многото рифове е забранено да се пуска котва. От кораба гмуркачите се прехвърлят на малки лодки, зодиаци се наричат, с които се придвижват до мястото на гмуркане. На самите рифове има специални точки, за които се връзват корабите. И приключението започва. Коралите са над 250 вида, червени, лилави, жълти, с най-причудливи форми, на еленови рога, клони, гъби, до цели платформи. Между тях са се настанили тридактни, огромни миди, които могат да се затворят, ако някой неблагоразумен бръкне в отворените им черупки. Така може да остане заклещен на дъното. Вижте тези подводни красавици. Повече от 2600 вида риби. Средни, големи, малки, с всякакви форми и шарки. Някои изглеждат сладки, а други са като чудовища. С изпъкнали очи, грозни усти, смучещи животинки от пясъка. Но все пак са изумителни. Ивайло е бил на сутрешното, обедното и следобедното гмуркане, само че няма търпение и за нощното. То обаче наистина е различно. В допълнение към екипировката е осигурено и специално водолазно осветление. Във водата се използват малко по-специфични знаци. Колкото и по-вълнуващо да е от дневните, това гмуркане във всички случаи е много по-опасно. Но и по-интересно, защото през нощта излизат всички хищни риби. Вярвате или не, но по това време е твърде вероятно да видите отблизо акули и излезли на лов огромни морени. Да, има риск, но пък така красиво се виждат истинските цветове на морското дъно и обитателите му. Изтощени, но щастливи от преживяването през деня и нощта, всички на кораба се отдават на дивни забавления. Типична българска група се е събрала, затова всички египтени са привлечени в неустоимия ритъм на нашата народна музика. И волю-неволю всички се хващат на хорото.